свикнал съм отдавна да правя всичко за моите авери. Днес обаче е трудно добър приятел да се намери. До вчера били са до теб, а утре вече ги няма. Живота ти става тъмен, все едно си попаднал в яма. Възползват се от теб, докато ни измучат напълно всичко. Играят ролята на курви, а аз уж на чичко паричко. Но идва един момент, в който просто не си им полезен. Тогава ти е доста тъжно и направо ставаш бесен. Направо не мога да повярвам в какви лайна ме завлече. Преди бяхме големите авери, сега какво стана вече човече? Вече сочи ти всичко да ти кажа, не ми трябваш вече. Сега ще ходя на летището и заминавам надалече. Това си само твоя грешка, като решиш да ни повярваш. Но вече твърди късно и може единствено да съжаляваш. Знам, че сме педали, че да се идиш до нас е вредно. Но още не ме е бе, щото се виждаме за последно. Но аз съм част от силните, а те не се предават. Те са тези, които само единствено напред продължават.